камбана, която трябва да прозвучи много силно и в европейските институции. Не просто Европа трябва да се реформира, а Европа трябва да погледне към страните от региона и към източното партньорство по съвсем различен начин. Има необходимост повече от всякога за това. И днес чувам скептични гласове, които казват: видите ли, Украйна никога няма да бъде част от Европейския съюз и те няма да придобият статут на кандидат член. Точно обратното. В момент, в който Европейския съюз е обединен зад своите ценности, трябва да направи най-силната и най-голяма крачка – да даде статут на Украйна като кандидат член през юни. И аз очаквам европейските институции, най-вече Съвета на Европейския съюз, да бъде на висотата на своите отговорности. В съжаление, през последно време ставахме свидетели на едно разтегливо понятие, зад което се крие лидерството. Казваме, че лидерството изисква да се вземат решения постоянно. Не, лидерството изисква да се вземат решения и да се води процес. Ние нито сме анализатори, нито сме социолози или политолози. Просто да чуваме общественото мнение. Ние сме политици, а политиците трябва да вземат важни решения. Тази Европейска комисия започна с сериозния ангажимент да бъде геополитическата Европейска комисия. Казано така е много добре, но дали може да бъде преди това политическата Европейска комисия, за да може Европейския съюз да бъде политическа структура преди да бъде геополитическа? И ако не в Западните Балкани, ако не с Северна Македония и Албания, къде Европейския съюз може да изиграе ключова роля? Аз нямам отговор на това. Ако днес ние не направим усилия да лидираме, да показваме посоката и към Северна Македония, и към Албания, много трудно бихме обяснили на поколенията след нас, че изборите и решенията, които сме вземали днес като политици и като общества, са били важните. Аз мятам, че българският национален интерес е всяка държава от региона да членува в Европейския съюз. Това означава просигурност, преди всичко, просперитет и благоденствие. Това означава и още нещо обаче. България не да бъде страната, която е определена като one issue country със своите проблеми, а да бъде водеща страна в балканските дела. Защото ние имаме какво да направим по този въпрос. Уникалният български етнически модел е най-добрата основа, заедно с 15-годишния ни опит в Европейския съюз. Ние можем не просто да подпомагаме страните от Западните Балкани, а да ги водим. Да, направихме нашите грешки. Всяка страна има своите грешки. Да, има критици, които казват: не заслужавахме да бъдем част от Европейския съюз. Ние и Румъния станахме част от Европейския съюз преди всичко заради усилията, които направиха предишното поколение политици, свързани с косовската криза. И нека да ви припомня, през 1999 година и България, и Румъния осигуриха въздушно пространство, за да може НАТО да бъде в Косово, защото имаше режим, който беше диктаторски и имаше насилие срещу човешки права и свободи. Същата държава днес, Косово, не може да получи визова либерализация. Гражданите ѝ, абсолютно проевропейска страна, не могат да пътуват свободно на европейска територия, защото не са припознати от 5 държави, част от Европейския съюз. На това отношение, на тази политика а ля карт е време да се каже не. Ако искаме да бъдем съюза, който движи световните дела напред, е време да обединим всички усилия и в регионален, и в национален, и в европейски план. Това е форум. Ние не си поставяме държавни дела, не си поставяме цели, които не можем да изпълним. Радвам се на подкрепата, която осигурява и външният министър на Република България с присъствието си, защото на България така е прилича да води. Също така бих искал да благодаря на доктор Соломон Паси за това, че повярва в тази идея. Тя има смисъл. Ние ще продължим да го правим този форум. Защото в Македония има форум, в Северна Македония има форум, в Гърция има форум, в Хърватска има форум, в България няма. Ние сме длъжни да осигурим това пространство за диалог, за обмен на идеи, за да може и България да покаже своите идеи, и България да покаже своето можене, своите цели и своята амбиция. Благодаря на Даниел Кадик от Европейския либерален форум. Те не просто подкрепят финансово нашите начинания, те са наши съидейници. С идеите си дават развитие и перспектива на страните от Балканите. Да, днес Европейския съюз среща Балканите. Това няма да бъде последна среща.
това ще бъде началото на едно дългосрочно партньорство. С тези заключителни думи бих искал да дам думата на директора, на изпълнителния директор на Европейския либерален форум Даниел Кадик. Даниел, the floor is yours. Thank you very much, Ilhan. Excellencies, dear ministers, vice ministers, skipy приятели, dami и господа, I'm very happy to welcome you here today in my old hometown of Sofia. It's always a little bit special for me to come back here and especially address such an audience that when I still worked here would have never thought would be possible. And talking about a topic that we hoped would not be possible. And one of those is the war of Russia against Ukraine and the fallout that we are seeing right now. One topic that we have predicted will be high on the agenda is also what you see there over there. It's the EU enlargement. And what we want to talk about today is not a world that has changed. The world has not changed. Our perception of reality has changed. And I have to say that especially as a German whose government has been turning a blind eye on the Russian threat that has been looming over our heads for years and years. Not only looming over our heads, but actively being promoted, pampered, financed by the German government, starting with Mr. Schröder over Mrs. Merkel. It is not a new reality, it's the old reality that we have been woken up to. And I hope this will also have effect on how we perceive foreign policy, foreign relations, having a more mature approach to foreign relations. And especially on the level of the EU, when we are now finally talking about strategic autonomy on level of the European Union. Something that has been in the making, as I hear, for quite a while. But we must not only wake up to the reality of foreign policy and the area around us, we must also wake up to the reality of European integration. And this is manifold. There's the reality of the candidate countries that have been in the waiting room for years and years. I just want to name Montenegro as one of the countries that is ready to join the European Union, where you pay with euro most of the time. And still, they're in the waiting room. We are in the reality of countries who desperately wanted and want to join the European Union, like Ukraine, like Moldova, that have been left on the sidelines for quite a while. And we also have to take into account the reality of the integration that we have had so far. And I hate to say this, but Bulgaria is the best and the worst example of European integration. The best example, if I move around this city and see how much has changed in the years, how much positive people are still towards the European Union, and especially saying that again as a German, the feeling towards the European Union. For a lot of the Western European countries, the European Union is something that was bestowed upon them, that it was just there. Let's have it so we don't fight each other. For Bulgaria, it was something, and I hope you don't mind me saying that as a semi-Bulgarian, that Bulgaria wanted to be a part of, because there was something in it that goes beyond economic prosperity, but it was the feeling of belonging to the West, to the European family. And this is, I think, the fantastic qualities. The not so fantastic qualities have a lot to do with the EU itself. That the EU, once Bulgaria was part of the club, forgot about a lot of the things that club members need to perform, deliver, when they knock on the doors. I just want to point to the controlling and verification mechanism, which has been a complete disaster here. And I'm very glad that we are now talking about a proper rule of law mechanism on the European Union. But what are the consequences? People are fed up in a lot of places. We must
prevent that in potential new member countries. People who should not be in the parliament are in the parliament. People who should not be prime ministers have been prime ministers for years and years and have been stealing this country poor and have accumulating wealth of over a couple of billions of euros. If we can prevent that, if we take European integration seriously as not only as a realm of security, but a realm of values, prosperity, European integration has a chance. And we should start, as the name suggests, with the Western Balkans, have the Western Balkan countries as part of the Union, as we have worked on for so many years. We should give a proper perspective to Ukraine and Moldova, not only because it is in their interest, but it's also in our interest, but a realistic perspective that goes beyond the speaking points of an accelerated accession, where still an acquis communautaire and the chapters stand before. Ladies and gentlemen, I would like to thank you with all my heart that you are here today being interested in that topic that is so important for the European liberals. One of the great, I might say, European liberals is in Brussels most of the time, working very hard, and I would like to personally thank Ilhan Küçük for this hard work that he has been doing for the integration of the Western Balkans. Thank you very much for that, Ilhan. I would like to thank our partners, the ALDE Party, our mother party as the European Liberal Forum, as a think tank and foundation, but also, of course, the Atlantic Club of Bulgaria. Moni, we've met a couple of times. So thank you very much for that. Please let us take this forum, as the name suggests, as a room for discussion, how to make integration work, how to work out the pitfalls, and have a liberal future in a united Europe. Thank you very much. Mr. Commissioner, Madam Mogherini, господин Карадая и госпожо министър. Господин Кючук, как няма да ви повярвам? Как няма да ви повярвам, че аз ви повярвах преди 32 години, когато вие бяхте първата партия, която подкрепи присъединяването, Атлантическия клуб в идеите за присъединяването ни към НАТО. Още тогава, преди 32 години, аз повярвах в либералната идея и не съм спрял до сега. Мисля, че в днешната конференция един от основните въпроси, на които трябва да си отговорим, е къде сгрешихме. Защото това, което се случва в Украйна, е резултат на една много голяма грешка, или поредица от грешки, или множество грешки. Когато питаме къде сгрешихме, разбира се, ще попитаме къде сгрешихме ние като България, къде сгрешихме ние като Европейски съюз, къде сгрешихме ние като НАТО, къде сгрешихме ние като света. Но винаги, когато сочим чуждите грешки, преди да кажем къде сбъркахме ние или къде сбъркаха те, трябва да кажем къде сбърках аз. И аз ще ви кажа, аз самия къде сбърках. През 1943 година, когато България успява да спаси 50 000 български евреи, в това число и моето семейство, аз имам братовчет, който за съжаление не е в България в това време, а е във Франция. И там го хващат нацистите и го убиват в концлагера Собибор. Тази история, и той споделя съдбата на 6 милиона други евреи. Тази история аз не съм я разказвал много и не съм я разказвал много до 24 февруари тази година, защото смятах, че всичко това е част от едно отдавнашно минало. И това беше моята много голяма грешка, да повярвам, че войната е част от миналото. Истината е, че войната винаги е била част от бъдещето ни. Вчера, на 25 април, се навършиха 17 години, откак България подписа
Европейския договор в Люксембург. Много се радвам да видя тук много от моите колеги, с които бяхме там тогава. След 14 годишни усилия, започнати в Великото народно събрание, както стана дума. Бяхме влезли в НАТО, подписахме Европейския съюз, 4 кратки подписа за по 4 секунди всеки и България изведнъж влезе в нова орбита, влезе в нов свят, влезе в нова ера. Лично за мен това беше връх в професионалната ми кариера. През 2005 ние не вярвахме, особено след като сме част от НАТО и от Европейския съюз, че може да има такава война. Но днес, 32 години по-късно, ние получаваме най-силното доказателство, че ние сме били прави да искаме да влезем в НАТО и сме искали да влезем в Европейския съюз. И затова днешната либерална конференция, аз ще се обърна към всеки един от участниците в нея, да отговори на въпроса: къде сбърках аз, къде сбърка моята страна, къде сбърка моя съюз. С тези няколко думи искам да прехвърля думата директно към видеообращението на Роберта Мецола, която е президент на Европейския парламент и която е най-младия председател на Европейския парламент в неговата история. И от последните 20 години за пръв път жена председателства тази ключова институция, в която всички ние вярваме и на която всички ние се доверяваме. Заповядайте, госпожо Мецола. Dear Commissioner, dear Ministers, honourable panellists, dear participants of the EU-Balkan Summit. Thank you to ALDE co-president Ilhan Küçük, the ALDE Party, the European Liberal Forum and the Atlantic Club of Bulgaria for inviting me to address you today. And more importantly, thank you for organising this timely summit at what will become one of the most decisive moments in European history. Not too long ago, when we would gather in these exchanges, we would speak of pre- and post-COVID. And now we cannot but speak of pre- and post-24th of February 2022. Because the war in Ukraine has changed everything. And it serves as a wake-up call for Europe and the world. Less than 1,000 kilometers from Sofia, Ukrainian men, women and children are paying the ultimate price in protecting their homeland, in protecting democracy in Europe. It is our responsibility to stand united with Ukraine against the aggressor and to draw important lessons from this brutal and unprovoked invasion. The European Parliament welcomes the Western Balkans' Six's condemnation of Russia's aggression against Ukraine, and we commend those countries who have implemented EU sanctions against Russia. We further emphasise, however, that sanctions must continue to be implemented in full. This is what is expected from every country aspiring to become a member of the European Union, because we are only as strong as we are united. In this vein, stability in our immediate neighbourhood is vital for EU stability. And that is why we need to think of ways to accelerate the enlargement process in the Western Balkans as a powerful tool to counter the efforts of malign foreign actors, including through disinformation and propaganda campaigns, in order which they try to destabilise the region. Geographically, Western Balkan countries are surrounded by the European Union. Their accession would not only mark the enlargement of our Union, but more importantly, a significant step towards its completion. The Western Balkan countries have been knocking on our doors for far too long. Clarity is now needed for them and for us. As I mentioned in my inaugural speech to the European Parliament, we must reverse the lost momentum when it comes to our relationship with the Western Balkans. So the Western Balkans Six need to continue working hard to comply with the accession criteria, and genuine efforts must be made to solve all outstanding bilateral issues. Yet while the need for implementation and full implementation of internal reforms remains, we cannot keep lingering and adding criteria as we go along. The European Union must also keep its word. We have to deliver on our promises. Albania and North Macedonia have done their part to start the accession negotiations. But despite repeated calls by the European Parliament, the dates for their first intergovernmental conferences are yet to be set. Despite having fulfilled all our requirements, Kosovars still require a visa to enter into the European Union. Again, the repeated calls of the European Parliament have fallen on deaf ears. Not only is it unfair,
It undermines the European Union's credibility. It weakens us. Montenegro, the front-runner of the EU accession process, has been struggling with internal disagreements instead of working towards closing the negotiating chapters. Serbia, another front-runner, is seriously lacking behind when it comes to its alignment with the European Union's common foreign and security policy. And with Bosnia and Herzegovina, here we remain particularly attentive. Russia's recent threats leave no doubt that Putin is ready to continue his destructive campaign also in the Western Balkans. The European Parliament remains fully committed to the sovereignty, territorial integrity and stability of Bosnia and Herzegovina and is resolved to counter any attempts to challenge it. On this note, we welcome the UN Security Council's decision to extend EUFOR Althea for another year and to strengthening its force with an additional 500 members. We encourage all efforts to solve the internal political crisis in Bosnia and Herzegovina and support the country's efforts to obtain candidate status as soon as possible. Understandably, the ghosts of the Balkan Wars remain very much alive in the region. But EU integration will bring the much-needed and awaited breath of fresh air to effectively overcome the past. It is crucial for the future of the Western Balkans, and it is crucial for the future of the European Union. The European Union's enlargement policy has always been one of our biggest, most transformative successes. And this is why the European Parliament remains committed to clearing the accession path for the Western Balkans. Let me reiterate, as I have done in the past, the Western Balkans will always find an ally in the European Parliament. Thank you once again, and I wish you many fruitful exchanges throughout the rest of the summit. Благодарим. Очакваме ви следващия път и наживо тук в София. А сега имам удоволствието да предоставя думата на нашият външен министър, госпожа Теодора Генчовска. Малко са външните министри, които не са се сблъсквали с някакви световни кризи в последните 30 на години. В Косово кризата, за която спомена господин Кючук, 11 септември, Афганистан, Ирак, Кувейт преди това. Но аз трябва да призная, че криза с такъв мащаб и с такъв унищожителен потенциал, каквато е сегашната, мисля, че ние не сме имали. И точно за това смятам, че ние всички трябва да подкрепим външния ни министър в нейните усилия за решаване не само на кризата, за предоставяне на оръжие на Украйна, разбира се, но и за един позитивен подход към развитието на Балканите, както на западните, така и да не забравяме, че и на изток има Балкани към Турция. Заповядайте, госпожо министър. Много сме радваме, че сте сред нас. Благодаря. Скъпи приятели, ще прескоча официалните обръщения и първо искам да благодаря на господин Паси, на АЛДЕ, на Европейския либерален форум за тази навременна инициатива. Не мога да не споделя и впечатлението си от високите гости, които присъстват днес тук, които показват колко навременен е този форум. И в тая връзка, може би, като идея е добре този форум да стане традиционен. Това, което господин Кючук каза, което липсва на България, добре е това да стане регулярен форум и ще съм благодарна и имате нашата подкрепа за такъв тип форум. Вие казахте, господин Паси, да си дадем въпрос къде сгрешихме. Аз мисля, че всеки от нас си го задава този въпрос всеки ден, особено в контекста на тази непровокирана агресия на територията на Украйна. Едва ли може да бъде намерен правилният отговор, защото, както казва историците, поне трябва да минат 50 години да осъзнаем какви грешки сме допуснали, но за това е добре, може би, да познаваме добре историята си, както казва Емануел Кант, за да направим грешки в бъдещето.
Определено агресията на Русия срещу Украйна поражда изключителна по своята същност и мащаби предизвикателства не само пред европейските държави, но предизвикателствата са пред целия демократичен свят. Знаете, че Африка е застрашена от гледна точка на доставките за храна, така че конфликта има вече много предизвикателства и асиметрични заплахи по отношение на сигурността и стабилността на целия свят. Свидетели сме на погазване на принципите на международното право и то от страна, която е постоянен член на Съвета на сигурност на ООН, една силна ядрена държава, което означава, че няма никакви гаранции, че международният ред и най-важните демократични ценности биха могли да бъдат защитавани от постоянен член на Съвета на сигурност на ООН. Методите на войната и проявата на жестокост срещу украинското население, срещу деца, жени, се прави опит наистина силово да се ограничи правото на една независима държава да определя своето бъдеще, своята външна политика и политика за сигурност. Следва да сме наясно, че агресията е заплаха и за всеки един от нас срещу нашата обща свобода. Свобода, която е извоювана с множество човешки страдания, себеотрицание на всички наши народи. Отговорността за тази война тежи на раменете на Русия, а наш дълг е да извлечем уроци във всичко това, на което сме свидетели. В заключителното комюнике на извънредната среща на върха на НАТО през март тази година всички съюзници се обединихме върху нашата решимост да се противопоставим на опитите на Русия да унищожи основите на международната сигурност и стабилност. Независима, суверенна и стабилна Украйна, непоколебима в решимостта си да отстоява принципите на демокрацията и върховенството на закона, е от ключово значение за нашата евроатлантическа сигурност. България последователно в годините подкрепила европейската перспектива на Украйна. Нека да припомня, че само 5 дни преди неоправданата агресия от страна на Русия спрямо Украйна, българският министър-председател и президента на Украйна подписаха декларация в подкрепа на европейската перспектива на Украйна. Водена от убеждението си, че мястото на Украйна в европейското семейство, България е сред държавите членки, които се застъпиха за бързо даване на статут на страна кандидат за членство в Европейския съюз с оглед на настоящата безпрецедентна ситуация и ви уверявам, че няма заседание на Съвет външни работи, в което България да не е подкрепила тази европейска перспектива на Украйна. Не се поколебахме и станахме едни от инициаторите на неформалната група приятели на европейска Украйна. Оказваме ежедневна подкрепа на бягащите от войната украински семейства, които намериха своя дом в нашата страна. Очакваме Европейската комисия в най-кратки срокове да оповести препоръка за предоставяне на статут на страна кандидат за членство в Европейския съюз на Украйна. Задействането на тази препоръка обаче ще зависи от държавите членки и готовността им да действат на висотата на очакванията. Неизменно остава подкрепата ни и за европейската перспектива на Грузия и Молдова. В същия този дух България винаги е подкрепила европейската перспектива на всички 6 държави от Западните Балкани.
тя е най-мощният двигател на преход към демократично управление и пазарна икономика в региона. Същевременно, интеграцията сама по себе си не може да се разглежда като антидот. Антидотът е в самите ценности, в цивилизационният избор, а не в механичното институционално присъединяване. Всяко ускоряване на интеграционния процес следва да бъде съпътствано от съответно ускоряване в прилагане на тези ценности. Противното би могло да доведе до недопустим и по същество пагубен компромис с европейските принципи. Това включва правата на човека, добросъседство, изграждане на лоялни, партньорски и предсказуеми отношения. Високо оценяваме политическата смелост на държавите от Западните Балкани, които се присъединиха към санкциите на Европейския съюз, като израз на тяхната решителност да се присъединят към общата външна политика и политика за сигурност на Европейския съюз. Призоваваме за намиране на начини за намаляване на социално-икономическата цена за тези държави, в частност по отношение приобщаването им към общата схема на ЕС за закупуване на природен газ. Стабилността на нашите съюзници от Черна гора, Албания, Република Северна Македония е гарантирана, слава Богу, от колективната сигурност на Алианса. Основен фокус на усилията ни обаче следва да бъде стимулирането и съживяването на европейската интеграция на Босна и Херцеговина и Косово. Тези две страни имат най-ниското ниво на сигурност в региона и изразяват най-сериозни опасения за своя интегритет в контекста на деструктивната политика на трети страни, подпомагана от политически фактори в региона. Босна и Херцеговина и Косово все още нямат признат статут на страна кандидати за членство, а гражданите на Косово са последните в региона, за които все още се изисква виза при пътуване в Европейския съюз. България многократно се произнася в подкрепа на визовата либерализация на Косово и отлагането на тази стъпка все още буди недоумение. В по-общ план сътрудничеството на Европейския съюз с региона не се ограничава до присъединителния процес. Насърчаваме също системно засилване на сътрудничеството с Западните Балкани по основни въпроси на сигурността. Приветстваме в този смисъл заложеното в наскоро приетия стратегически компас на Европейския съюз. В национален план знаете вече, че над 20 години участваме в водената от НАТО мисия КЕЙФОР и мисията на СЛТ в Босна и Херцеговина. Докато се стараем да посилим устойчивостта на държавите от Западните Балкани срещу влияние от трети страни, следва също да отчетем, че за някои от тях руското влияние е активен и осъзнат избор. Възпроизвеждането и разпространяване на антиевропейска дезинформация е често дело на обществени медии и лица, доколкото е съвместима тази линия на поведение с европейската интеграция и как тя се отразява на доверието на ЕС. И тук, господин Паси, може би един друг форум, който трябва да е свързан с дезинформацията и борбата с пропагандата. Мисля, че времето е много подходящо и за такъв тип форум. От последното лесно може да се разбере защо подкрепата ни за европейската перспектива на Западните Балкани е категорична, но не и безусловна. Това се изразява също в очакването ни, че освен геополитическа ориентация за страните кандидати, ще бъде ключово да се придържат към основните европейски ценности като добросъседство. С нашите най-близки съседи от Скопие сме в непрекъснат контакт, водени от съвместния стремеж за преодоляване на изкуствените разделения, създадени от времето на югославския режим. Влагаме ресурс и политически капитал в опит да намерим взаимно приемливи решения, които да позволят на интеграционния процес на Скопие да се развива върху здрави основи. Изграждането на предсказуеми и лоялни отношения обаче е сложен процес, изискващ политическа воля и зависещ от конкретни резултати, а не от крайни срокове.
Съвместната ни работа в това направление продължава. В заключение бих искал още веднъж да подчертая, че Западните Балкани, без каквото и да било съмнение, биха били по-стабилни и благоденстващи, ако са част от европейското семейство на споделени ценности. Благодаря ви. Благодаря. Благодаря ви, госпожо министър. Вие като че ли четете мислите ни за дезинформация. Възнамеряваме да се посветим на дезинформацията само след две седмици, когато на 11 май ще направим в подобен формат специална конференция, посветена на Мадридския съмит на НАТО, който очакваме през месец юни. Надявам се, ако времето ви позволява, да се включите. Сега, now I will switch into English. Our next speaker is Olha Stefanishina, Deputy Prime Minister for European and Euro-Atlantic Integration of Ukraine. I'm very proud to have Olha with us. Olha, I want to assure you that Ukraine is in the house of each of us every day and every night. And I want to assure you more than that Ukraine is in the heart of each of us every day and every night. If I happen to be President Kennedy, I would say, ich bin ein Ukrainian. But because I'm not, I will say in Russian, я украинец. С тези няколко думи искам да дам думата на Олха Стефанишина, заместник министър-председател на Украина. Olha, you have the floor. Thank you so much. Indeed, I feel that Europe is really standing with Ukraine and European people first and foremost. I was just spending one day in Brussels discussing the expectations of Ukrainian side over the next EU Leaders Summit in June, and all the city and all the area around is surrounded with Ukrainian flags and people willing to support Ukrainian people to this or that extent. Today is the 62nd day of Ukrainian people's heroic resistance to the Russian full-scale military invasion. Ukrainians, as a nation, are a strong and courageous people. This is something we always knew about ourselves. Now the whole world knows. Now, on this 62nd day, we already know for sure which is the clue for ending this war. There is only one clue, the unconditional victory of Ukrainian people, of Ukrainian army, of Ukraine as a state, with the support of the democratic coalition around the world. The scenario of surrendering will never be successful. It will never stop us from further aggressions and opening the war again. So we're really grateful that we are now here discussing our joint efforts how to stop this war. Moreover, I want to bring us back to some of the lessons of the past as we are now discussing the future and the geopolitics and lessons learned from the Ukrainian history. Russia's successive invasions of Georgia in 2008 and unfortunately in Ukraine in 2014, followed by its full-fledged war against Ukraine in 2022, show that its strategic reasoning for not provoking Russia are just used by Kremlin to proceed with further aggression and to destruction of European security architecture. And in fact, we all should recognize that this narrative has been successful. Now, the experience and the process Sweden and Finland are going through is showing that if Ukraine would join NATO back in 2008, the war would not start, probably even in Georgia. And this is already a fact which we unfortunately should recognize. Behind the Russian war against Ukraine is first and foremost Putin's desire to reacquire outdated so-called spheres of influence. Ukraine's membership in the EU would reaffirm that Russia cannot turn the clock back to a darker times. Today, Ukrainians are united and mobilized as never before.
We understand that we are fighting not only for a free, peaceful, and democratic future of my country, but for Europe as a whole and for democracy as a whole. And we hope that with such courage and resilience from European partners. Just let me give you a couple of figures we all are living in on a daily basis. The cost of this war in Ukraine are the thousands of people who died. Unfortunately, most of them are women, children, elderly people, anyway, civilians. Millions of refugees and IDPs, cities in ruins, and over $100 billion of infrastructure damage and counting. According to our estimates, the cost of 1 month of war for Russia amounts at $610 billion, which comparable to Russia frozen assets abroad, which we hope that these assets would one day serve the rebuilding of my country. During the invasion into Ukraine, the Russian troops systematically violated the norms of international humanitarian law and international human rights. The number of war crimes committed by the Russian soldiers and Russian army through all of the chain of command, from Putin to the regular soldier of Russian army who has been in Bucha, Rogostomel, or any other area around Ukraine, are the tens of thousands. Unfortunately, I cannot bear my tears when I can recollect only that all possible war crimes we have all been known and managed to identify since the Second World War have been committed on the territory of Ukraine. We could never imagine in a most tragic nightmare that we will hear and our dictionary will be filled with such words like filtration camps, and it will be applied to thousands of Ukrainian people who has been forcibly displaced to the Russian territory without knowing about their destiny. Russia must be recognized as a state sponsor of terror, because what is happening in Ukraine is far beyond the war. It's far beyond aggression. It's a terror and genocide in its pure vision. And basically on April 14th, Canadian Prime Minister Justin Trudeau and Colombian President Ivan Duque joined US President Joe Biden calling Russia's actions in Ukraine a genocide of the Ukrainian people. On April 21st, the parliaments of Estonia and Latvia have recognized Russian actions against Ukraine as a genocide. The EU was, and for us it's really important that, of course, the international criminal justice will hold everybody accountable, but we should not close our eyes to something which is already obvious. And as we all now trying to join our efforts to stop this aggression, and it's not in time to stop tomorrow or a day after tomorrow. The sanctions, the pressure, the resistance of Ukrainian army are already very strong, and it plays its role. But we should also think unconventional. The EU was designed to ensure peace and development on the European continent after the World War II. Thus, today, as the EU faces also the greatest challenge of its history, there is no time for hesitation. There's time for decision and for making unconventional steps, for making those steps which can unite and bring consensus and prosperity in the European Union. EU leaders, we expect that EU leaders must show political